И здравейте всички, които гледате Здравейте Емералди, аз съм Емералд. И тук сега играем Minecraft Minigames. И ще спрем клипа на това. Върнахме се. Ето е следващата мини игра. Този ме прецака. И ще спрем клипа на пауза на следващата мини игра. И върнахме се. Тази мини игра е сплив. Добре, стига са ме прецаквали. И следващата мини игра ще се върнем. Да, върнахме се. Следващата мини игра е тази, където не обичам. Тук има ПВП отгоре. Да, върнахме се на следващата мини игра. Не знам каква е. Забравих и името. Оф, той са много гадни, бе. Само при мен се завират. Гледай ги! Гледай ги как... Следващата мини игра е... Monster... Как беше? От първия път. Не се завирай при мен, бе. Не! Тъпата мини игра. Не тъпа, просто на мен не ми харесва. Защото винаги ме убиват. И това не искам да става повече. Що на всяка мини игра нямам PvP? Добре, ще се върнем на следващите мини игри. Върнахме се на следващата мини игра. Пак е Monster. Стига, бе! Баси тъпата мини игра. Повече няма да игра. А когато съм от кадър, когато съм играл, винаги е печеля. Не винаги. Добре, на кое място? 19-то почти. Даже съм 19-то. Седем, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0. И каква? Топалката. Пък. Бегай. Любимата ми мини игра. И ще спрем на пауза. Върнахме се на следващата мини игра. И ще... Добре, да, този път няма да правя фейл.
И да, мисля това да е от клипа. Аз бях Емералда, вие бяхте моите емералди. Абонирайте се. Харесайте, пишете коментари и до скоро.